Still checking if the place still cold. Moving in the way, no place, no snow. Straight chilling with my niggas that shiver. Thinking about South Lake. Здравейте на всички, които гледат този клип, аз съм Фиксер и както повечето от нас би трябвало да знаят, ще излиза нова версия на Minecraft, която е 1.12. Повечето от вас сигурно може да знаят какво може да има в тази версия, но има хора, които не знаят какво има. В този клип аз ще ви покажа какво има в тази версия и ще ви покажа как да си го крафнете. Обзето в новата версия това, което са добавили е по-така към цветовете. Както виждаме, има по-хубави цветове, ето там отляво, които са по-хубави от клея, нали, по-така готини според мене. Както виждаме, има и нов санд и тези интересни неща, които са доста готини и яки и супер готини, супер яки. Това е теракот. И аз някой what the fuck, теракот. И сега ще ви покажа как можете да си ги правите. Всичко започва от санда. Санда, не знам дали ще се намира някъде из World, нали, да го кажем в пустините, но знам как се крафтва. В смисъл, самата крафтинг рецепта е лесна. Сега ще ви покажа как можете да си го крафнете. Трябва ви гравел и санд. И примерно ще взема едно червено, зелено и purple. Самата крафтинг рецепта е много лесна. Примерно тук слагаме ето по този начин санда, тук слагаме гравела и примерно тук слагаме вече червената боя и ни дава red sand. И също така става и, нали, с абсолютно всички цветове става и с зеленото. И нали, даже няма значение как точно го слагате, нали, може да ги размените място на санда и на гравела. И ето, нали, получава се това. Сега ще си взема една кирка и ще се направя една модула. И вече имаме този санд и като го поставяме, виждаме как той става ето така. И като го пускаме, той също става, нали, по този начин. Така става, нали, общо с всички. Ето така може да си го поставяме и след това можете да си го изкопаем с кирката, което е доста добре. Ето, може да си ги вземе вече абсолютно всичките. Така. И, нали, ето ги тук, това, нали, тук и зеленото. Къде е зеленото? Не мога да видя. Ето го. Не. Добре, когато си делтонист. Добре. За да си направите от теракота, ще ви трябва клей. И ще е много добре, примерно, ако оцелявате и си имате меса. Клея вече може да се изпича. Примерно ще взема от този клей, ще взема от синия клей, също така ще взема един от жълтия. Така. Ще поставя още 3 печки, за да стане по-бързо. Ще взема кол. Така. Тук ще го сложа това и това. Така. И нали, тъй като вече се изпекат, вече ще ни даде теракот. Ето това се изпече, даден е от този теракот, това от този и това от този. И ето това взето и така можете да си правите теракот. Което теракот е, нали, супер готин. Както виждате, можете да си правите всякакви форми с него. Малко така става сложно, нали, поставянето, просто трябва много да се въртите, за да успеете, нали, да го сложите по някакъв такъв хубав начин, така казано. И обзето, нали, може да си правите всякакви формички и такива глупости. Не съм пробвал да смесвам примерно това с това, нали, да го кажем така. И примерно тук нещо такова. Някакси такива, нали, смесени форми може да се получат. И общо ето това е вече, нали, теракота и, нали, всичките такива формички, които може да си ги правите. Това е, нали, супер, може да стане супер готино за някоя декорация или за не знам, за всякакви билдове би трябвало.
И да, надявам се клипът да е бил полезен за вас по един или друг начин. Надявам се да сте разбрали как можете да си правите този новия саунд, новите цветове, таракота също. И да, ако ви е харесал клипа, може да оставите един лайк, също така един subscribe. Аз бях Фиксер и се видим в следващия клип.